Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Камен, заедно с Ценко Минкин, който е и председател на Музикаутор. Честит рожден ден! Благодаря ви! Честит рожден ден на всички автори на музика, автори на текст към музикални, на литературен текст към музикални произведения и музикални издатени, които съставляват членовете на Музикаутор. 20 години наистина е едно доста дълго време. Какво се случи през това време? За широката публика и за непосветените хора мога да кажа, че се случиха много неща. Просто България наистина се заговори за реално правоприлагане в областта на интелектуалната собственост. Стана така, че за музика вече реално се говори, че за авторски труд се заплаща и че Музикаутор е един от факторите. През следващите 20 години какви са целите, които стоят пред вас? Ами целите да спрем повече да се водят такива акции на убеждение на ползватели, че за този труд заплаща. Все още в България има така трудност в разбирането за заплащането на авторския труд. Как гледате на решенията, на процесите, които се случват по отношение на авторското право в Европейската комисия? Имам предвид акта, някакви нови решения? Не, защо акта има един член 27, който наистина внесе и смущение в гражданското общество, но проблема не е това. Дебата беше според мене целенасочено отклонен от реалните проблеми. И беше употребен. Не беше и самата акта не беше правилно представена. Аз не се наймам да съм неин адвокат или нещо от този род, но има неща, които трябваше да бъдат добре обяснени на гражданското общество, за това да не се случи. Да не бъдат така притеснени и те с пълно право реагираха така, защото всеки на един, който смята, че му се нарушава личното пространство, личната кореспонденция, с пълно основание може да реагира по този начин, но още веднъж повтарям, че не беше правилно обяснено. Няма как да не попитам и как се съчетава административната работа с творческата работа. Остава ли един време за творчество? Ами, бих казал, при по-добра лична дисциплина време има за всичко. Тоест да очакваме нови и готини неща. Имаше нещо такова наскоро. Наскоро правих една музика за куклен театър и то музика на основа на китайски фолклор с китайски народни инструменти. Тъй че има и вече реални артефакти. Благодаря. И аз ви благодаря. We'll be right back.